Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня. Аз съм Ани, а в днешното видео, освен че ще ви науча как да месите, ще ви покажа как да си приготвите най-вкусната пълна напитка. Само гледайте! Започвам първо с приготвянето на тестото за нашата питка. Тук съм си приготвила 600 грама брашно, което сега ще прибавя в една по-голяма купа. Ще прибавя една чайна лъжичка сол, една чайна лъжичка захар и 7 грама суха мая. Разбърквам хубаво всички сухи съставки, като в средата ще направя кладенче. В кладенчето ще налея 200 мл леко затоплено прясно мляко. Мл. Вода ще добавя. 50 мл олио. И едно леко разбито яйце. Първоначално ще разбърквам сместа с дървена лъжица. А след като започна да се събира на топка, ще започна и да замесвам. Това, което трябва да получим, е хубаво, меко, еластично тесто, тесто, което не лепне. Ако е необходимо, добавете още брашно, но добавяйте по-малко брашно, докато се уверите, че тестото е идеално. След малко ще ви покажа и как трябва да изглежда завършеното готово тесто. Много лесно се работи с тази рецепта, въобще не е трудна. Не е трудна и работата с тестото. Но финалният резултат наистина е изключително впечатляващ. Така че, ако имате гости или просто искате да впечатлите вашето семейство, това е рецептата. Ето, виждате как започна да се събира на топка. Така че сега ще започна да размесвам и на ръка. Съвсем лекичко ми залепвам, така че ще добавя още малко брашно. Както казах, трябва да бъде меко, еластично и най-вече да налепне. Няма и една минутка и тестото вече е готово. Елате сега да видите и как се е получило. Ето как изглежда и готовото тесто. Както виждате, е изключително меко. Не оставя следи, не ми залепва по пръстите. Чудесно тесто за работа. Оформяме тестото на топка. Ето по този начин. Просто прегъвате. Намазнявам стените на една купа, така че да може след втасването на тестото много по-лесно да го извада от купата. Слагам си тестото в купата, слагам капака и оставям за около 1 час или докато два пъти увеличи от обема си. Красив тъмно-рубинен цвят и пурпурна дълбина. Не, вече не говорим за питката, а говорим за днешното вино, което присъства в моята рецепта, а именно сорта Сиера на Кабиле от Вила Ямбол. Истински златен медалист за 2022 година. Ако не сте опитвали за сега, горещо препоръчвам, защото както в готвенето, така и в наздравиците, виното трябва да е качествено, а аз не се задоволявам с какво и да е. Марката е кръсена на древнотракийския град Кабиле, който се намира само на няколко километра от днешната изба. Място, на което от векове се произвежда вино. В този ред на мисли не знам кой каза, че готвенето е скучна работа. Плънката ще се направя от много вкусни мръвки. Тук съм си приготвила свински врат 300 грама, 300 грама бекон от гърди, имам 150 грама гъби, имам 2 стръкчета праслук и една червена чушка. Ще започна с червената чушка, като си я нарежа на малки парченца. Ще си нарежа гъбите на полумесеци. Нарязвам си и двата стръка прас.
Слагам си зеленчуците в една купа. И нарязвам месото на дребно. А сега да готвим. Сега се местим и на котлона, като ще започна с приготвянето на свинската мръвка. В един тиган ще си сипа малко олио. И след като се сгорещи, ще си сипа само свинския брат. Искам мръвките да станат златисто хрупкави, след което вече може да добавим и останалите неща. Сега чакам просто тигана с мазината да сгрее. Тигана вече ми е сгорещен, така че си добавям свинското вратле. Както виждате, на доста апетитни малки хапчици съм го нарязала. Добавям само него. Бекона малко по-късно. Сега ще добавя малко черен пипер на месото. Черен пипер, след като се позапече в тигана, също ще стане още по-апетитен. Ще добавя и малко фино смеляна морска сол. След като месото вече е придобило златист цвят, добавям и бекона. Както се казва, докато хвана малко цвят. Хвана цвят, така че добавям зеленчуците. Наливам и 100 мл вино. След като страстите се поуспокоиха, разбърквам и оставам за около 5-10 минути да си покъкри на тих огън. Смеса вече ми е готова, както виждате се изпарила течността. Сега ще добавя една чайна лъжичка червен пипер. Даже една и половина. Обичам червен пипер. И още може би половин чайна лъжичка сол. Разбърквам добре за около 30 секунди и свалям от котлона. Само вижте колко апетитно изглежда. Направо да си идем и да си отхапа бъркалката. Ями! След като се уверих, че плънката е най-доброто, което мога да приготвя, и оставих отзад зад мен, за да може да изтива. Тестото вече два пъти си увеличил от обема, само вижте. Така че е време да приготвим вече и самата питка. Изсипвам си тестото върху плота. Няколко пъти го прегъвам, просто съвсем леко да го размеса. Разделям тестото на 4 еднакви парчета. Едната питка ще разточа за основа, а с другите три питки ще направя плитка, която ще минава покрай самата тава. Тук вече съм си подготвила една тава с диаметър 30 см. Както виждате, съм я заслала с хартия за печене. Сега си взимам първото топче и го разтилям на тънко. Първо с ръце, по този начин го раздърпвам, обръщам, отново раздърпвам. След което разтилям с точилката на тънко, така че да мога свободно да покрия дъното на тавата с диаметър 30 см и съвсем лекичко по стената. Слагам си тестото в тавата. Ето и готово. Сега ще си приготвя и плитката. Това е абсолютно стандартна плитка, която предполагам, че всеки може да плете. Първо ще разточа лекичко на фитилите. Подготвила съм си и олио, с което да си намазна ръцете и да си подпомогна издърпването на самите фитили. Ще си намажа направо самите фитили с плъзгащи движения от средата на фитила. Плъзгам ръцете настрани и така се издърпва самия фитил. Ето колко лесно, от средата, плъзгам ръцете настрани и фитилчето се издължава. Ето така и започвам.
краищата на плитката ги притискам. Ето, плитката вече е готова, както видяхте, много лесно се приготвя. Отново така хубавичко я издърпваме. И навивам вече по края на самата тава. Ето как изглежда плитката в тавичката. Така хубаво по края наредете. С вилица ще пробуда долната част на питката. Ще я покрия с кърпа и оставя на топло да втаса за около 15 минутки. В една купа ще си разбия една супена лъжица прясно мляко с един жълтък. Пуснала съм си фурната да ми загрява на 180 градуса, като ще пека на най-ниското ниво във фурната за около 40 минути, след което ще поръса с кашкавал и ще пека още за около 10 на минутки. Вече питката ми в таса. Само вижте как изглежда, страхотна е. Сега ще е напълна с планката, която си приготвихме. Част от нея, която остана. Много е вкусна. Разпределям добре плънката и намазвам тестото с разбития жълтък и прясно мляко. Готова е вече царицата на питките. Почти готова. Слагам да се пече. Изглежда и вече готовата и синала пълна напитка. Надявам се да ви е харесала рецептата. Ако е така, не забравяйте да оставите едно палче нагоре. Задължително оставете и коментар. Вашето мнение е ценно за мен. Време е за наздравица, така че ще разрежа питката, за да видите как се получила и отвътре. Готови ли сте? Ако сте гладни, по-добре оставете на пауза този видеоклип. Запишете си рецептата и я замесете заедно с мен, защото по-вкусно не сте яли. Гарантирано. От приказна кухня Сани. Благодаря, че гледахте този видеоклип до края. Благодаря и на Вила Ямбъл за това, че бяха партньори в днешното видео. Не забравяйте да се абонирате за канала. Това беше сега от мен и от приказна кухня. Целувки до следващото вкусно и все така ароматно видео. А има ли нужда да казвам колко много е пухкава и трябва да опитам, нали? Трябва ли да опитам? Как мислите? Според мен трябва да опитам. О. Тази питка е епична.